Добре дошли в света, където мързелът не е ваш враг. Да, точно така. Мързелът е точно този, който ни подтиква да търсим умни, ефективни и лесни начини да вършим нещата. Много от най-големите иновации в историята са родени именно от желанието да се намали усилието, необходимо за извършване на ежедневни задачи.